снима. Аз ли да го правиш? Оп! Бени до ямбо, не можем да... Ти си поврен пар! Бени до ямбо, не можем да имаш. Наден ти му бица, кога ще вземам. Ей, дай аз пак сот съм вечен. Да, пътеш. Да. Куди е ключ, бе? Е, кой има на епилатори? Да, бери. Ти ти му е да бръснат. Те са хубави. Знаеш какво, бери, ще купим един епилатор. Или не, ще направим нещо такова, ще го измислим. Това е една измислена марка и ще рекламираме. Да, по-пам бутан. Ще рекламираме. Ще рекламираме. Това е сочен обед, значи бъде се обед. Какво? Вие не спецка. Една от тях. Чорджа! Да ми по гладкия път. Ай, нинджа! Има кола! Ей! Дръпти на лело! Иди, гей, бързо! Няма, тъс ли, буха или тъпа, или буха и тъпа. На главата ли трябва да каснеш? Какво накара да пускам толкова срано? Какви пъкът не сме стигнали в мисля? И сега какво? До къде ще ходим? Рус? Да, да, до Рус няма да сега. Няма и ще скачим. Че? Мина малко през зъбите, ама... Оп, бил. Аз по нагоре ще 40 моя дигна, ама са умъчи. По нагоре ще. Чек, линиеш на аспорта за 300. Варе, с ти да се скачим, ще направим 4 кубета и си въртим една кръговата, айде, де са. Стани, да се слеят трансформа. Аз май съм за въртим. Дако? За сигурен, като изкачваме, само ни бето ще се види. Какво ги учваш на мото? Отка паркинг има майва. Да, бе. Ето. Аз на четвърта ще изкачвам. Кой ще изкачвам на четвърта? Дай втора. Той каза и се отряда. Ръки на чма. Че ли си? Чуя, цялата. Нар тракция. Не, нар кабеля. Хвата, бе! Съвпускаме ли сега? Не, че са. Съвпускаме ли? Да, бе, чакам. Ето това. Чу-чу ме? Да, дай да чу-чу.
Давай. Там трактора, нали? Чакай! Где сам ключ у вас? Нахуя? Да изравна то. Я кули залягам. Посол бърнал. Да, бахта стрела, колко ли залъщи е въртал? Яко ли залагам? Чакай, кара барана, бе! Кът карам като парашют пъл. То да ти ли намаляш толкова? Чакай, той сега вчера за колко бавно карам. Да, я спрям. Да, опрая. Да. Внимание. А, виждали са? Ах, дай ба! Как камила! Виждали са? Гейзер. Ще е малко. Къде? Гиби. Мале, към гасил. Голям. И бати голята. Труба. Не, защо те връзваш? Не мога намеря де той, бе. Бабайка.